Добър ден! Аз съм един европеец и българин и съм много добре. Много съм добре. Днес се събрахме в центъра на София, която е европейска столица, за да отбележим Деня на Европейския съюз. Зная, че в България оттече кампания, и то сериозна кампания за честване Деня на победата, но всъщност решихме да разсеем тази дезинформация. Всъщност капитулацията на Германия не е на днешния ден. На днешния ден празнуваме създаването на Европейския съюз и смятам, че като европейска страна, член на Европейския съюз, това е, което трябваше да се чуе в нашите медии. Много лошо съм изненадана, разочарована съм от това, което видях в медиите. Затова ние сме тук, за да кажем истината и за да говорим това, което трябва да се говори в една европейска страна в 21